Здравейте, приятели на Диспорт! Време е отново за нашата рубрика от 1 до 10, където ще оценяваме представянето на ЦСКА при поведата с 4-0 на Дунав в матч, в който бе доста рутинен за червените и 4-0 даже си е абсолютно закономерен резултат. Друг е въпрос, че червените изпуснаха много положения, но вероятно повечето от вас знаете, но ще ги кажем още веднъж при оценяването на всеки един футболист по-отделно. Започваме с вратара Густаво Босато. Отново матч, в който не допусна гол. Близо 800 минути без допуснат гол с всички мачове в параинството, плюс купата на България срещу Арда, от двобоят срещу локомотив Подив в а, Подив, когато членовете загубиха с 1 на 0, като остава го вече 13 часа не е допуснат гол, чисто игрово време, а през мача с Дунав той нямаше кой знае колко работа, спаси само един удар, опасен и някои избити топки при центрения, затова ще му поставим оценка като от 6. Преминаваме към защитата. Десен бранител, Иван Торицов. Торицов допусна една или две груби грешки в своята игра. С това ще бъде оценен с 5, като единственото положение за Дунав по-сериозно, което дойде в 300 минута някъде, бе именно през зоната на Торицов. Тогава много лесно бранителят допусна нападателят на Дунав да го премине и съответно да изпита рефлекса на боссата, ако можем така да кажем. За това Торицов поставяме само 5. Другите защитници се представиха на високо ниво. Пламен Гълбов беше стабилен, отново в типичната си роля като централен бранител, след като Руло Бентоса е контузен с така разтежение в задната част на бедрото. И съответно Гълбов се справи на прилична висота, без много да блести, без груби грешки. Затова му поставям оценката от чест. Петър Занев. Занев също нямаше кой знае какви проблясъци. Абсолютно, етикет за стабилност за пореден път. Водач на цялата отбрана и на целият тим в частност защитите имах предвид. Така че шестици за Петър Занев, тъй като той нямаше много работа и в отбрана си беше абсолютно на точното място във всеки един момент. Брадли Мазико също нямаше кой знае какви затруднения в отбрана, в атака се включваше, както става вече всеки матч по няколко пъти. Затова това ще му поставим оценката от 6, като в този матч при това наличие на едно положение от противника, със сигурност защита си починала в този добой и не е усетила как са минали тези 90 минути. Халфовете изиграха един страхотен матч. Започваме с Кристиан Малинов, който в отбрана беше много стабилен, в атака се включваше, имаше възможност да вкара поне един или два гола дори, като той се включваше при почти всяко нападение от втора позиция, когато топката беше на отлината, той се втурваше в наказателното поле на Тунов и имаше възможност на два или три пъти да стреля към вратата. Така че Малинов отново беше на нужното високо ниво, направи няколко отлични дълги паса, затова ще му поставим оценката от 7 на Кристиан Малинов, като бих добавил, че бе един от най-добрите на терена Рубен Пинто пък бе най-добрият на терена. За него ще му поставим 8, като португалецът се отличи с една страхотна асистенция. Е, на пръв поглед една топка, която излезеше в фалт, едва ли много футболисти биха се втурнали за нея. Пинто го направи, направи асистенцията за Алисо при неговият гол, а пък в се направи един страхотен гол, който тръгна от центъра, сам продоля няколко противникови състезатели и с хубав фудър, с външен фалц успя да вкара гол така че Рубен Пинто изиграе може би най-силни си матч за цялата футболна есен за това осмицата му приляга със сигурност много-много добре ако бе също по-класен отбор визирайки топ-6 да кажем то сигурно за Пинто можеше да се изходим и с много по-висока оценка Другият полузащитник Тиаго Родригес, освен с гола не бих казал, че с нещо се отличи Тяго Родригес. Опитваше се да подавам, опиташе се да бъде активен, но повечето от времето ми се губеше. Почти не го забелязах на терена, с това ще му поставим оценката от 6 заради вкарания първи гол, който е много важен в мачове срещу по в съперници, в които се затварят дълбоко в своята половина и искат равенство и евентуално на контратака да се вторнат напред. Преминаваме към вече по офензивните футболисти. Вие в моят Табор, пореден матч, в който този футболист не бе на нужното ниво, което се иска. Мимолетни пробиви и някои остри центриране и това е. Няма неговата искрава в играта. Днес по-скоро в матча игра 60 минути, като в тези 60 минути със сигурност не го запомнихме по никакъв начин. Той ще бъде оценен с оценката от 5, като дори това му е много. Грем Кери кара първия си гол за ЦСКА след толкова месеци в клуба. Наистина резерва в много от мачовете, но с променящ се статут. В някои срещи стартира, в други влиза от скамейката. Днес бе деня, в който трябваше да се докаже. Вкара гол, но нищо повече. Грем Керри се опита да центрира, да бъде активен, но нещо му липсва сякаш. Дали още е още адаптацията и чак на пролет да видим как ще се разгърне неговото развитие, но за да Грем Керри днес 8 гола не би казал, че имаше още много ползотвори неща. Със сигурност имаше някои малки при изграждане атака, някои подавания, но днес ще му поставим оценката от 6 заради вкарания гол. Централният нападател Али Соло. Гол и асистенция, но възможности отново да вкара хетрик. Пореден матч, в който ЦСКА се сблъсква с по-слаб отбор на армията, Алисо получава огромна порция от положения, които може да вкара. Днес го направи само при веднъж, когато толкова наистина дойде на празна врата и от 2 метра всеки би вкарал, както се казва. Асистира, но изпусна някои положения. Все пак Алисо остана голмайсор на ЦСКА в паренството, това му бе 9 гол и цялостно макар да пропуска много и вкарва голове, което все пак е по-добрата черта от играта на Алисол. днес ще го оценим с 7, като Алисол отново казваме, че може да вкара още няколко попадения преминаваме към резервните състезатели, ще оценим Митко Митков Митко Митков се появи 60-та минута гордо под аплодисментите на феновете, които скандираха дори и неговото име. Така че той е любимец на червената общност, безспорно, но трябва още да се изгражда. А с неговото изграждане трябва да получава и време. Без време няма как човек да се развива във всяка една област. Така че Митко Митков през ако бъде здрав, то със сигурност се очаква да има повече шансове за изява. И защо не да се превърне в един от основните футболисти. Иначе днес влезе с огромно желание, опита се да направи няколко пробива, но сякаш не остави чак такъв отпечатък върху срещата. Така че ще го сним с оценката от 6. Друга резерва. Томи Юрич. Юрич записа трети матч, в който обаче не, не успя да влезе по най-добрият начин. Луташе се на моменти, не успя дори да стреля няколко пъти към вратата. Моташе се. Това ще му и на него оценката от 6, като ще кажем, че нищо специално нямаше в неговата игра. И съответно, заради това, средският напад ще получи тази оценка, но Днес е наистина някаква активност, в крайна сметка обаче не успя да вкара гол. Последната резерва то Тони Лот няма да го оценяваме, тъй като той игра около 8-9 минути, така че това е крайно недостатъчно за някакви генерални изводи. Милош Крущич че днес ще го оценим доста високо. Осмица ще поставим на Сърбинат. Защо? Защото матч срещу един отбор, който е в дъното на класирането, е много важно да подходи към отборът с самочувствие. Още в началните минути се видя огромния стремеж за ранен гол. Изпуснаха две-три положения червените, като очаква в 30 минути вкара ЦСКА първия си гол, но имаше една непрестанна преса, която също Дунав беше идеалната рецепта. Отделно смените вкарват футболисти, които имат, но имат нужда от а, време. Митко Митков и Том Юрич. Те те първа ще се доказват още повече, а цялостно разгромът, който се получи, бе точното място, точните резултата на точното място. Така най-лесно можем да го убедим. С това на Крущич ще му поставим оценката от 8, като ще видим обаче дали ще води и отбора през пролета.